kill us. Kan geri dorak ya Sadikus. Será do filme? Bakma beni. Kime pijao? Hadi tabii. И Марсина. Много често по телевизията дават как студентите след лекциите направо излизат по крайбрежието. Едно от местата е тук, малко по-напред има един час на университет Галатасарай. Там също, другият университет също има пряк добри за самия Босфор. Ако погледнем точно отгоре, виждаме една хубава джамия. Тази джамия, която и виждаме, се казва Джихангир. И този район се казва Джихангир. Джихангир беше болното дете на канони Султан Сюлейман и на той имаше малка гърбица. Даже много често се казваше, че на тази гърбица той носи цялата османска династия. Когато му убита братя му Мустафа, той много го обичаше. След това и той умря и тук му се прави джамия. Тази джамия, която виждаме, не е именувана джамия. Няколко само основната съоръжение, главната част, направена в 19 век, тя е направена от Смешо Валианови. Смешо Валианови са арменци. Силата е култура в България в Земцата, в старата 19 век, живели в Османска столица. Това е много християни, това е свой малко изправяки, някакви изправяния на тези чешмата, срещнах малата позната, черни очи катма, свидни. Яка черно-брано конче, чудни думи той ми рече, в любов ти се обрече. С нощи вечер начешах малата позната, черни очи катма, свидни. Брано конче, чудни думи той ми рече, в любов ми се обрече. İsmet, ses. Едно, две, три, как колегата казва, сес. Нашия седат, нашия директор е тук. Едно голямо ръкопляскане за него. Често ни идва с нас, обаче днес с вас.
Нищо не чух, едно по-голям ръкопляскане. Чакай малко. Да, скъпи гости, едно столче ми трябва. Да, скъпи гости, аз се казвам Змие, аз съм от Долни Воден, Пловдив. Тук живея. Оня вятър, когато беше 89-та година, когато за вятър, урагана, повяна и нас донесе до тук и тук останахме. 38 година тук живея. Като изкурзвод на български и руски работя 16-та година. И днес ще се постарая така на вас да ви разкажа за малко за този град, малко за азиатската част, малко за европейската част, обаче не по много, малко по малко. Да, скъпи гости, тази част, откъдето в корабчето има бар. Бар има чай, кафе, безалкохолни напитки, има и бира. Гледам Ефес има Синефес и кафе в Ефес. Така че може да си вземете. За ядене няма нещо много, по-рано имаше ни, пак ги виждам, има бисквити, така че там колегите много ни разбират български, обаче цифрите ги знаят. Да сме. Идеално. Ден регато нордо станаке. Добре, извинявайте. Елате на тука. Пардон, кетвам. Ну, que carga chocate za seva. Клипчески разкараш. Tu kaldı. Can ayda 5 antımın. Maçında. Sai куа. Куа като си винаги си минала като кофеумия. Va. Будет все шикарно, будет приятно. Ты будешь все шикарно, а мне не нравится. А que você tem de outra massa, não é? Ai, capaz de pegar Sofia. Ира царство и светило Да, кафе. го прел върху чета. Ира си го красиво, брат. Ира си бучка. Ами аз чета се анди рата Та вас. се алди рата вас. О, готки рата. Тира вас. Вечера. Ама фиме където кино кой ерига си, но? Не сарте на каска. Екът търтай кот кешас. Ай ке кой карак се. Една пишлина. Aqui está o catamangue essa portaria, Rosa. Aqui tá, não. Затворена комплексна. Еми, Васька е затворена комплексна. Vasco, дикнате. Детеринето. Бяла роза ще закича, бяла роза с бузите, но пази се ти, пази се.
Трох е един глух залив, един глух ръкав, който навлиза в европейската част на града 8 км и половина и разделя европейската част на две части. Тази част, която е в дясно, се казва исторически полуостров. А тази част, която е в ляво, се казва Новият град. Там, където е кулата Галата, е Новият град. Сега ще помоля така да се наведем главичките малко, защото минаваме под моста Галата. Навеждаме главите, още малко навеждаме. Не виждам никой да навежда главите. Да, уважаеми гости, този мост, под който минаваме, се казва Галата. На това место, този мост е четвъртият мост, който е построен тук. За пръв път тук мост се построява, когато тази джамия, която е в дясно, е направена. Тогава има дървен мост. Този мост, под който минахме, е построен 1994 година. Дължината на моста е 280 метра, широчината е 80 метра. Ако погледнем в ляво, точно горе виждаме една кула. Това е генуезската кула. Генуезската кула е един от символите на града. Абсолютно във всеки турски филм, който минава през Истанбул, тази генуезка кула я дават. А кога се прави тя и защо се казва така? Латинците, кръстоносците, приземат този град 1204 година. Те са били тук 61. Всичките книги за това време пише, че са ограбили, пак са ограбили. Константин Палеолог, 1261 година, когато превзема града от латинците и отново го връща на византийците, там където е тази кула. Abi. Tamam. Dingi Irakli se sabah naik ke Irak ya sabah. Işte na Fransa Irakli. Ето Еленчето. Ето и Босфора. Ако има нещо, пишете на мен. Моля една минута за внимание. Тези от вас, които имате долма бахче, някъде сме 18 души, които имат долма бахче, ще се качат заедно с мен на червеният автобус. А всички други ще бъдат с другите автобуси, ще бъдете предвозени пак до хотелите. Тези от вас, които имат dolma bahçe, някъде искам 16 души да са 18 деца не могат да... Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Yoktu mu? Der Panama kan har chit chiama der Fransa. Das mal